видим сега как ще отговорят неговите съперници за първото място. Начална отечка за Пламен Стайков и Рафик Кадир. Казаха миналата година титул за Пламен Стайков в планинския шампионат. Мина обаче Пламен не защитава титулата си в планинския шампионат. Пропуснат първите два старта. Амбицията му естествено е да кара в колкото се може повече ралита и рали спринтове. Пламен Стайков победителя в първи рали за годината. Спечели той първия кръг от националния рали спринт без шампионат. Изключителна агресия в карането на Пламен Стайков, също един от пилоти, които популяризира SMS номер BMS 17777, който трябва да помогне на хората да поставят наблюдението и обратно завой, който е старта. Отсечката малко по-късно спира естествено Пламен Стайков за шиканите, но пък неговия автомобил на много висока максимална скорост направи сравнително бърз и този етап. Ще видим след края на отсечката средните скорости, които постигат екипажите, но тук мисля, че различно минаване тук за полниката. Начало на втората секунда за Пламен Стайков, може би секунда-две до момента изостава той от